Проектът е в подкрепа на работодателите, които искат да помогнат на своите служители за по-добро съвместяване на личния и професионалния живот. В тях децата на служителите ще получават почасови или целодневни услуги. Знаете, че много често, когато семейството и двамата родители работят с професия, която предполага нетипичните работа на детска градина от 9 до 5, така както са повечето служби, е много трудно, ако няма универсалната баба, да могат лесно да се организират. Добра практика за нас е възможността самите работодатели да организират кътове за отглеждане на деца. Всеки новосъздаден детски център трябва да осигури полагане на грижа за минимум 15 деца. Кандидатстването е изцяло електронно, а изискванията са облекчени. Бюджетът по проекта е в размер на 15 милиона лева. Изисква се финансиране от страна на работодателите, като това е много приятно за микро и малките предприятия. Там финансираме 90% от стойността на проекта, а за големите предприятия 70%. В русенска фирма вече обмислят кандидатстването по проекта. Освен това, те използват редица бонуси в подкрепа на служителите и семействата им. Имаме тържества за тях, за деня на детето за 1 юни правим тържества. Освен това, предлагаме и подаръци за 15 септември, за първия учебен ден за децата. Проектът е съвместен с бюрата по труда. От Министерството прогнозират финансиране на близо 200 фирми.